Здравейте! Турската актриса, режисьор и писател Алмуа Мертер ни е на гости, защото тя от известно време ще ни каже от колко време е в България, за да постави в драматичния Разградски театър една много интересна постановка. Постановката всъщност е мюзикъл, отново мюзикъл, Аладин и вълшебната лампа. Премиерата е в петък, отново в петък, на 13 октомври, така както и на Ах този джаз. Емине Халил, която е драматург в театъра в Разград, също ни е на гости. Здравейте, дами! Здравейте! Само мога ли да уточня? Театърът е държавен музикално-драматичен театър в Разград, понеже имаме още един драматичен театър. Няма да се обиждат останалите театри. Това е много добър факт, че има два театъра на територията на Разград. Много малко български родове могат да се похвалят с два театъра. Ами разкажете как се стигна до тук, че на българска сцена да поставяте тази постановка и защо точно тази? Bulgaristan'a Nisan ayında Nazım Hikmet Devlet Tiyatrosu'nun çağrısıyla geldim. Април месец по покана на театър Назым Хикмет дойдох в Разград. Oyuncu seçimi yaptım. Tiyatrodaki aktrisleri Направих кастинг на артистите, избрах с които ще трябва да работя. Onlarla bir ekip çalışması yapıp yapamayacağıma karar verdikten sonra döndüm ve Yüksel Çavuşev'le sevgili müdürümüzle tarih saptadık. Eylül başında Разбрах, че ще мога с този екип да работя и се договорихме с директора на театъра господин Yüksel Çavuşev септември месец да започнем работа по пиесата. Alaaddin ve lambasını koyuyorum. Alaaddin ve lambası... Поставям пиесата Аладин и вълшебната лампа. Benim için çok önemli bir piyes. İlk önemi Ferdi Merter'in, yani babamın За мен това е yazmış много olması, специална adaptasyonunu пиеса, yapmış затова olması. защото драматизацията е на моя баща Ферди Мертер. Daha sonra bu oyunun anlatmak istediği zaten insanların yapamayacağı hiçbir şey olmadı hayatları Още boyunca. повече, че тази пиеса иска да разкаже на хората, че няма невъзможни и непостижими неща в Yeter ki живота. umutları ve istekleri Стига olsun. те да имат желание, стига те да имат мечти. O zaman o lambadan bir cin çıkar ve И her şeyi винаги тогава от yerine лампата koyar. може да излезе този дух и да направи непостижимите неща Ben постижими. önce Yüksel Bey'i, sonra da kendimi lambanın cini olarak düşünüyorum. Аз първо смятам, че духът е нашия директор Yüksel Çavuşev, после другия дух съм аз. Çünkü tiyatronun çok amatör bir grubuyla, çok yeni bir За araya това, gelmiş защото bir това е един grubuyla, нов театър, създаден само преди 3 години. Артистите са аматьори. büyük bir istekle profesyonel bir oyun çıkar. И направихме една пиеса с един огромен ентусиазъм и се получи много добра работа. Как ви се сториха българските актьори и аматьори? Ben ilk başta çok şaşırdım ve çok korktum. Отначало бях много оплашена, Çünkü bugüne kadar hep profesyonelle защото съм работила само с професионали по цял свят. Ama onlara inandım ve onların da kendilerine inanmasını Но sağladım. повярвах в тях и направих така, че и те да повярват в себе си. Ve bu yüzden de çok başarılı, çok güzel bir ekip И çalışması за това се получи една много добра екипна работа. А какво съчетава самата пиеса, доколкото разбрахме? Има освен на класически текст, има танци, хореография. Май да виждаме кадри. Binbir Gece masalı, o Binbir Gece masalının üzerinde Значи, това е една приказка от 1001 нощ, която ние сме я поставили като мюзикъл. Doğu ve Batı sentezi bir И искахме да съчетаем културите на изтока и запада. Доколкото разбираме, текста се играе и на български, и на турски едновременно. В момента Türkçe mi sırf oynuyorsunuz diye soruyoruz. Şu anda Türkçe ama daha sonra Bulgarca oynanıyor. В момента се играе само на турски език. Предстои работа след известно време и по българския текст. А защо избрахте първо на турски да я представите? Acaba neden ilk önce Türkçe sahnelediniz? Nazım Hikmet Devlet Tiyatrosu'nda çocuklar genelde yani Bulgar ve Türk karışımı ama öncelikle bizim Türk kültürünün oturtulması gerektiğine inanıyorum. Театър, сметнах, че в театъра преди всичко трябва да постави пиесата на турски език, затова защото повечето от актьорите са български граждани с турско етническо съзнание. И затова започваме на турски език. Повечето ни артисти са турци. Как бяха подбрани самите актьори? Кастинги nasıl yaptın acaba? Те просто бяха в театъра и вие се спряхте на тях и нямахте избор, или това беше целенасочен избор да Onlar работите tiyatroda с... mıydılar? Yoksa başka yerden mi Onlarla seçtin? audition yaptım. Значи аз май месец като дойдох, избрах артистите само от театъра. Hepsini kameraya alıp Türkiye'ye götürdüm. Заснех ги всички на видео, в къщи ги наблюдавах в Турция и подбрах артистите, с които да работя. Ve tek tek oturttum. Наблюдавах също така и другите постановки, които до сега е поставил театъра.
Кога започва работата по българския текст, за да може и българско говорящата публика да se poradva na този спектакъл? Larba izlemek ister bu hikayeyi. Bence izleyip de çok da sevecekler zaten mutlaka. Сигурна съм, че много ще се хареса на всички зрители. Bulgarca çalışmaları benim yönetmen yardımcım Emine Halil'e bıraktım. В българския вариант ще работя аз. Предполагам, след около месец ще започнем работа. Bunun devamında önümüzdeki haftadan itibaren Paris'te çalışmaya başlıyorum. 1,5 ay Paris'te. Затова, защото след един месец аз започвам, след една седмица започвам работа в Париж и в месец и половина няма да съм в Ocak Турция. ayından itibaren buraya çok güzel bir sürprizimiz olacak. Çok Но güzel bir след aşk hikayesi. януари месец ние мислим да поставим още една пиеса, една хубава любовна приказка. Ve ben de konuk oyuncu olarak. И аз ще бъда като артистка тогава. Вашите наблюдения в българския и в турския театър, така, какъв анализ, какво сравнение може да направите между двете театрални школи, да ги наречем? Ben Türkiye ve Bulgaristan değil, tüm dünya olarak anlatmak istiyorum. Аз бих искала да кажа за анализ да направя за световния театър, защото имам поглед. Sanat, benim çok değerli bir hocamın bir lafı vardır. İnsanı insana, insanla anlatma sanatıdır. Имам един професор, който казва, че изкуството всъщност е човек да разкаже на човека по-човешки нещо. Ben buradaki oyuncularda çok büyük bir heves gördüm. И видях в тукашните артисти един много голям ентусиазъм. Ben Afrika'da dahi çalıştım. Работила съм и в Африка. Bir şeyleri istediğiniz zaman onlara öğretilir, kendileri de severler ve yaparlar. Когато човек иска да научи някого на нещо, така работя аз. Аз първо ги обиквам, после те ме обикват. Bu tiyatro yeni ama Bulgaristan'da bir tiyatro kültürü var. Този театър е много нов, но аз познавам традициите на българския театър и знам, че те са много богати. Birileri çaba harcarsa o taşlar yerlerine oturacaktır ve Смятам, че ако се положат повече усилия, такива успехи ще постигне и театър на Назым Хикмет. onlar da dünya içerisinde tekrar bir tiyatro kültürüne imzalarını atacaklar. И вярвам, че и те ще сложат своя подпис в световната театрална култура. Да дадем малко думата и на драматурга на постановката, защото до сега се изявявахте като преводач. Какви хора очаквате да влязат в залата в петък? В залата очакваме, и не само в петък, да влязат повече младежка публика. Спектаклът беше замислен първо като детски, но по време на работата той се превърна в мюзикъл и за младежи, но аз бих казала и за всички възрасти. Защото основното послание на нашия спектакъл е приятелството. И за разлика от приказката в 1001 нощ, ние не погребваме лампата. Ние я оставяме, духа остава да живее и той заминава на други места в планетата, където да разпространява доброто. Така че смятам, не само в петък и по-нататък, малките зрители ще видят един дух, един хубав магиосник, пещерата ще видят, младежите ще видят една чудесна любов на фона на адажиото на Албиньони, а възрастните ще се върнат и в младостта и в детството си. Когато, да речем, се запознали с тази приказка. С тази приказка. Посланието е чудесно. Смятам, че доброто ще обиколи всички. Това е и посланието на пиесата, не казва Алмула. Трудно ли се прави театър, това е последен въпрос, в по-малък български град? Ние сме говорили до сега за малки театри, но повече говорим за София, за Пловдив, за Варна. Как се прави театър в Разград? Аз не бих казала, че се прави трудно театър в малкия град. Специално в нашия град, в нашия театър, трудността идва от това, че повечето от артистите ни нямат опит. Те всъщност се качват... Имате ли млади попълнения, да речем, които идват от надпис? Няма вече разпределение като едно време? Нямаме от надпис, за съжаление. Нямаме попълнение. Но както тя каза, с голям ентусиазъм се работи, но смятам, че за голямата култура трябва и специално обучение. И ние затова сме и поканили Алмула Мертер, да могат артистите да контактуват с режисьор и писател от такъв ранг. Всъщност тя беше една школа за обучение за тях. В малкия театър артистите са обичани от всички. Канят ги навсякъде. Те са звездите на града. Благодаря. Успех на Държавния музикално-драматичен театър на Назым Хикмет. Накрая покана за нашата премиера, заедно да преживеем Вълшебния свят на Аладин.
и нашата програма за вечерта. Благодаря много. Успех на зрителите. Мога ли да кажа последно нещо? Благодаря. Bitirmeden benim için çok değerli bir şeydi. Kutlayan sonucumuza ben tek kişi biliyordum. Ona takmak istiyorum. Мислих, че само Ани ще бъде днес водеща и затова само за нея съм взела Benim bu işleri bütün dünyada yapabildiğim една значка на човек, който е много скъп за мен. her türlü şeyi bana sağlamış olan Mustafa Kemal Atatürk'ün Мустафа Кемал Ататюрк, благодарение на чието принципи Благодаря. аз мога да обикалям целия свят, Благодаря. включително да дойда и в България. Благодаря много. За това гостуване. Благодаря На много. зрителите на BTV успешен ден. Каня ви отново утре в 7 в ефира на BTV с най-интересните теми. До утре.